на Земята има по-голям прогрес за отрицателното, отколкото в положителното. И на Земята има добро, добри хора, но ако тия хора отидат в духовния свят, там ще минат за престъпници. Здравейте, духовни същества, които ако отидеме в духовния свят, ще приличаме на престъпници. Защо така казва той? Направо викам, просто той е много объркващ. Защото доброто на този свят, физическия, е обратното на доброто в духовния свят. Така ни казва той. И ние сега сме в стрес. Добре, че има дъжд, който да ми навали тиквата, за да мога да проумея това какво ни казва той тази сутрин рано. И да послушаме пилците. Локва. Абе, чуйте, това ми говори. На охлюва казва нещо, да не настъпи на охлюва. Е, сега какво? Ние тук сме си престъпници. Въпрос е, че като отидем в другия свят, и там ще бъдем престъпници. И какво става тогава? Защо? Книги вие. Но ние да пазиме книгата, която разхождаме тази сутрин. И как е, бе? Едва не го мога. Не съм си настроил свиркалото днеска и затова няма си излагам повече, все едно не сте чули нищо сега. Вижте. Ако надникнете в духовния свят, ще видите грамадни светли здания с големи прозорци, които ще приемете за училища. Всъщност те са затвори. Ако се спрете върху проявите на доброто в духовния свят и ги сравните с тия на Земята, ще видите, че в последните почти не се забелязва някакъв прогрес. А, така. Никакъв прогрес не е в духовния свят. И там престъпници, и тук престъпници. Драги мили, престъпници, които сме тъпи от всякъде. И ще ви обясна, защото аз съм велико същество. Направи към просто. Духовният свят, атоми, молекули, йони, всичко това е тъпо. Орбитата, по която се въртат, е тъпа. И освен това, духовният свят е енергиен свят. В него няма материя, но има
енергия. Такава енергия, която е общо взето от по-низките класове, в които витаят ангелите. И вие смятате, че ангелите са божествени? Не. Те са само ангели. Има божествени същества, които обаче са нагоре. Живовлек, който ще си набера и ще си прибавя тази сутрин в закуската, с която ще закуся едно охлювче, което пътува на някъде, не знае на къде. И то като нас, шохка и най-накрая никъде няма да стигне. Да вдишаме дълбоко. Да изпуснем мръсния въздух и да извършим поредното престъпление. Защо? Защото замърсихме духовния свят. Как? С нашия дух и нашето духане. Думата дух прави от думата ду. А буквата Х означава две пресечени линии. Нещо като Хикс, нещо като Христос, нещо като Христос. Още едно охлювче, да го подмина. И ние си се разхождаме в духовния свят. И му се радваме. И никога не си подозираме, че в този свят духовни има престъпници. Трябваше да прочетем този цитат от О учителя тази сутрин. И ми просветна. Значи не съм бил единственият престъпник. Мали! Направо думата духовен, при думата овен. Овените, знаете, че те са същества с копита, с опашки, миришат лошо. И много ясно е, че след като миришат лошо, чувскат се и живеят, само да ядат и да консумират. Не, това не може да бъде вярно. Това не може да бъде вярно. Обаче, ако не е вярно, защо той приказва така? Дали той ни лъже и ни подвежда, или ние живеем в някакви илюзии, в някакви представи, които капят като дъжда. Духовният свят е пълен с ангели. Няма да коментирам повече, само ще прочета. Днес хората прогресират най-големите светии на земята, най-големия светия на земята, сравнен с един от светиите на небето, минава за затворник, за престъпник. Ако пък сравните земния престъпник с един от светиите на духовния свят, земния престъпник изглежда като първокласен светия. Значи, ти казвам, затурихме кръси на светиите. Винаги съм си смятал, че светиите са светии. Обаче се оказва, че светиите също са престъпници. Направи към прото и ще ви кажа защо. Може би. Защото ние светим. Ние,
Направо всички светим, както казва преподобна, само че светлината, която излъчваме, е тъмна и отразена, т.е. мъртва светлина. Ето защо се оказва, че и светиите, те са връзката между ангелите и между нас. В мирозданието светия не е предвидено да има, но това са същества, които са се повдигнали значително и са приети като междинно стъпало между хората и ангелите. Направо ти кам, е сега се почествам по онази работа, която наричаме глава. И ще спра до тук, защото повече не мога да разсъждавам. Сега. Ще го оставим за после. Тези беседи са невероятен източник на информация, на знания, които разпространяваме безсребърно на пук на душманите, които ги продават. На кой вик? Ела тук. Благодаря ти, че мога да си откъсна малко живовлек. Благодаря ти, аз не знам на кой благодаря, но живовлека не е мой. И ето ти едно куче, което ме обикаля. Айде бе, здравей! Здрасти! Оп. Ето още едно куче. Защо бе, дукни ме, атека, душни ме, атека. Всички викат така. Кажи, какво е добро? Еми, щом ще кажа, тука... кое не е добро. Къде сме тук? Къде? Ти си тук, аз съм тук. Тя е тук, следовато тук е необяснимо. Това е живовлек, което е много хубава билка за рани, за вътрешни повреждания. Съберете си. И е, така си взема едно листенце да видя. Да. И... да. Ето го. Ето го, ела, ела да видиш. Всичко е така, като откъснеш, като го откъснеш, видиш ли какво излиза? Пуска сокчето. Не пуска сокчето. Ето това, можеш да го дъвчиш още сега. Хубаво е добре да го сдъвчиш. И да знаеш, че това лекува всичко. Айде! Благодаря! Слушай, видиш ли същество с зъби, с ръце и с крака? Да знаеш, че срещу тебе стои престъпник, който изяжда всичко, без да пита дали е негово или не е. Това е агресор. Добър агресор няма. Благодаря на кучетата. Благодаря на вас, които от време на време надничате и гледате тези лайфове, в които един тъп престъпник ви съобщава какво казва този. Кой е този? Дето му викам учителя. И ви благодаря до следващия клип, в който сега съм вече с мокри крака. Това е много хубаво. Дъжда сега в този момент изключително полезен. С удоволствие ме намокри. И аз с удоволствие ще се прибера в изкуствения си затвор, наречен дом-къща, с изкуственото си тяло, което... Оп! Е, благодаря ти! Благодаря ти! Не мога да не те... Виж както уважавам, бе! Виж както уважавам! Значи, уважавам ти, му скъсах листата. И всеки, който уважава, да знаеш, че по някакъв начин те прецаква. И... ви оставам до следващия клип. Ден, ден, ден! Ден, ден, ден! От слънцето изпратено, от пчелите донесено. Аре, чао!